Ага. Окей. Значи за в момента бати Ринго на дансинга. Музика за най-добрия танцор. Яше! Горчива била, бе, горчива! Е, я сега пробвай. Хайде, гин, тя е гин. А, добре била! Шест, давай музика! Сега много си добър, обаче после пак ще играеш. Дай си парите сега на Вулката. 10, 20, 30, 40, 50. Още малко музика да видим за 50 лева как ще е. И се казахме 60 лева, продължава бати Ринго, 70, 80, 90, 100 лева от бати Ринго и неговата съпруга. Да завояда бати Речо, гостите от Малко Търново. Музика за търновци. Добри са. Ай сега да видим и вас. Бати Речо дава на Булката. 20, 40, 60, 80, 100 лева от неговото семейство. Тоест само от него и съпругата му. И зет му с щерка му са отделно, които дават 50 лева да са живи и здрави, общо 150 лева от бати Речо и зет му. Моля музика да заповяда Стоян Титмата с кака веса. Там вече не знам, Мишо, там както се решат, ако искате общо. Музика за тях. Нещо Милен казва тук нещо. Какво има Милене? Много горчи. Митко. Я пробвай сега, Милене. На киселява. Ама да бе, да, нижба. Я? Малко сърно изба нещо. Ама е тих веднаш, ама. Мет! Мет! Айде! Готово рада! Аз сега да видим! Са, чакай малко, Митко, няма да играеш, не бързай!
Кибори. Милен дава, той касиера 40, 60, 80. За 80 лева малка музика. Значи 100 лева от какъв са и Бастоян и 40 лева от Зумбилка. Кючек за дъщерята Зумбилка. Браво, Веске! Сега, карахме ги подред на Чичо Халамет синовете. Стигнахме до Старсака. Иван Попарата с сестрата Донка да заповяля Старсака на Халамет. Красив, симпатичен. Добри, бе. Откелнава. И така има думата Иван Попарата. Дава 50 лева. 100 лева от него и от онка музиката да продължи. Има едно желание за Мишо и за Митко. Само барабани! Секунда само! Мишо се отказа, той се каталяза. Така! Митко, иде. Варненски кючек, 50 лева, катален лежевате. Дарварски, дарварски, значи. Дарварски, прощавайте, колеги. За Митко, дарвара, дарварски кючек. Мишо, да събругат си 50 лева.
Иван по парата дари две каси бира, 100 лева и 10 лева за Моцкански, да живи и здрав. Така, да един кючек за по парата да продължава от Асан. Така, да заповяда Иринка с Мечо. Айде, Иринке, музика. Само барабани! Само барабани! Жанна и азбука. Мечо дава 10, 20, 30, 40, 50 лева от Иринка. Така, да заповяда Митко от Факия и Веса. Хайде, Митя, един факийски кючек. Браво на Митко! Митко дава 20, 40, 50 лева от Митко и Веса, гостите от Факия. Да заповяда Иван и Донка на батерин го сина му. Моля музика за тях. Видяха какво може. Иван дава 10, 20, 30, 40, 50 лева, да е жив и здрав. Да заповяда брат Славчо, брат Динко, Митко, там цялата компания, които ще ги извини малко, защото бързам. Иска да се прибират. Поздравявам младото семейство. От името на всички, които сме тук, подаряваме този подарък. Кухненски уред. Нека да го ползват със здраве. И те, за тяхните деца, един ден, дай Боже. Аз знам, че като свърши това тържество, всичко ще се тръгне по нормалния път. Някои ще почнат работа, други ще я търсят. Но моето желание е да не забравяме причината, поради която живеем, и това е да вярваме в Бога. Нека да слезем на земята и да отново да се ощипим, ако трябва, да се огледаме и да погледнем отново към Бога. Защото без Него суета на суетите, казва Библията. Нека Бог да благослови всички тук и най-вече Митко и Дитка. Бог да ги благослови. И така, един подарък, ще го прочита, то пише от кого е. Благославяме в името на Бог Отец и нашият Господ Исус Христос. Благодат и мир да бъдат през целия ви семейен живот на вас и на потомствата ви. С пожелание от
семейство Слави и Майя Дичеви, семейство Митко и Галя Манчеви, семейство Станчо и Елена Стоилови и Соня и Динко Манчеви. Това е общ подарък от четирите семейства. Господа ги благослови. Само да кажа, че гаранционната карта ще се получи в понеделник, понеже днес е почивка. Няма проблеми. То няма да се чупи. Гаранция не ни трябва. Живота ни здраве. Това е. Много да не се използва, защото гаранция няма. Така, това беше от братята от църквата подаръка. От църква Божии семена, да. Динко ме подправи. Така, продължаваме. Братя ги изнащаме. Да заповеда баба Дила! Баба Дила няма да каже как и казва, защото ще се разсърди. Сестрата Дила, музика за нея. Бабата и тя е сестричка, вярва в Бога, нищо е музика и тя. Иска не на мен, на булката, а това не желате. Дава 20, 40, 60, 80, 100, 100 лева иска една музика. Браво на баба Дила, продължава. Казахме 100, 120, 140, 160, 180, 200. Музика за 200 лева за баба Дила. Продължаваме с баба Дила. Коте? 220, 240, 260, 280, 300. 300 лева от баба Дила. 5 литра ракия в помощ на сестрата Кина. Да е жива и здрава. И така, баба Дила има желанието, моя братовчет Стоян, Стоян Гаржев, нека да заповяда тука. В памет на нейния син иска да го почерпи. Стоян Гаржев, да доди. Малки баси и кючики да го стане. И на биричка ти пожелавам да се почерпиш и 5 лева за споминавани и брати и сестри. 5 минути поклон. 1 минута поклон, ако уважава ти за моя син Мишо, което си отмина този свят. Много ви моля. Да, благодарим на всички гости. Това беше в памет на сина на сестрата Дила, Мишо. Да заповяда
Шабан, именника на Зета със съпругата си. Моля музика за него. Той е много добър, обаче не ще да покажи. Къде Христо чува? Да използваме момента, пак се връщаме към ловците. От името на персонала на заведението, от името на сватовите, ако обичате, излезте от този басейн. Няма да стане рано. Шабан дава 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 лева от него и съпругата му. Музика за Шабан. Казах ми 100 лева, явно продължава Шабан. 120, 140, 160, 180, 200 лева! 200 лева музика! Да заповяда Кина с съпруга си Тако. Сала, да? Кирки. А, Митко, уиското горчалова. Аз сега, дай да видим сега. Мит, и издъкара ми го. Така, Стефан дава 50 лева кибори. И поздравява всичките си приятели с един кючек. Ища! Караме 50 и продължава Стефан. 90 лева. Да. Има желанието певеца да му изпее Шефа ми е гати пича. Шефа ми е всеки бодиша. Нашата фирма, най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, какви номер ми е. Това беше и за Стефан. Още 10 лева, 100 лева. Да са живи и здрави младоженците. Да заповядат. Да. На Мишо. С жената си и пълдъците му двете. И сме с жена си. Yeah.
има желанието, кючека секси. И дискотека ме сайра пирава. Дискотека ме сайра пирава. Е сайра чово. Е я та се ти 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 чоно. Кел, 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 кел. Така, това беше желанието на днеска. Ки бори, бе. Юсмен, дава 20, 40, 60. Кратка музика за 60 лева. Това беше за Юсмен снимката ти. Казах ми 60, 80, 100 лева от Юсмен и съпругата му. Мишо, да заповеда. Айде, Миши. 70 лева от Мишо. Наред е Бяхан. Ще извинявате малко така набързичко, но и женската страна и те чака. 20, 40, 60, 5 лева.